Запитан какви хора снима, Хелмут Нютън отговаря: тези, които обичам, на които се възхищавам и които мразя. Хелмут Нютън е емблематичен моден фотограф, роден и израсъл в Берлин, известен като баща на провокативната естетика. Той смята, че воайорството е необходимо професионално извращение, а добрия вкус – скучна фраза, която задушава всичко живо. Хелмут вдъхва на изображенията си дълбочината на разказа и естетиката. Творбите му са повлияни на красотата, властта и сексуалността на жените в визуалната култура. В работата си творецът следва един безкомпромисен принцип. Най-важното в една снимка е тя да ми хареса. Недоброжелателите твърдят, че Хелмут Нютън накърнява модната индустрия и довежда модната фотография до ръба на порнографията. Обвиняват го, че унижава жените. На това той отговаря, че жените в неговите творби са триумфални и опасни богини. Обичам вулгарността, това казва фотографа. Много ме привлича лошия вкус, защото той е далеч по-въздействащ от добрия, който е просто стандартно гледане на нещата. Първоначално публикувана през 1999 година, колекцията от творби на Нютън Сумо, наречена така заради огромния си формат от 70 на 50 см, представлява амбициозен проект не само заради мащаба си, но и заради съдържанието си. В него Нютън със своята характерна черно-бяла естетика показва силни, чувствени и често смущаващи изображения, уловени от камерата му. Книгата е ярка и провокативна и насочва вниманието към стандартите и предразсъдъците, които влияят на възприемането ни на красотата. Фотокнигата включва портрети на много известни личности, сред които Катрин Деньов, Мики Рурк, Николас Кейдж, Дейвид Линч, Изабела Роселини, Дейвид Боуи, Джоди Фостер и много други. Наред с това, Сумо събира сесии от света на висшата мода, както и някои от най-известните снимки на голи тела на Нютън. Самият автор балансира като изкусен въжеиграч между елегантността и еротиката. Когато книгата излиза през 1999 година, тя се превръща в сензация. Тиражът е ограничен до 10 000 бройки, всички от тях лично подписани от Хелмут Нютън. Екземпляр номер 1, който съдържа над 100 автографа от известни личности, показани в албума, се продава за баснословната цена от $430 000 на търг в Берлин, което я прави най-скъпата книга на 20 век. 66 кг на тази книга вървят в комплект с специална титаниева масичка, върху която е поставен фотоалбумът, в домовете на частни колекционери, които от време на време обръщат страниците. През 2019 година издателство Ташен, по случай 20 годишнината от издаването на оригиналната книга, прави това специално XL издание. То е преработено от Джун Нютън, съпруга на вече покойния Хелмут Нютън. XL изданието е по-достъпно за читателите заради умалената си копия, но съдържа всички 464 изображения от оригиналната книга. Но за да бъде красотата оценена, тя първо трябва да бъде видяна. Заповядайте в сектор изкуство на Пловдивската народна библиотека, където ви очаква този великолепен албум.